Нов регламент за биологичното производство влиза в сила в Европейския съюз от 1 януари 2021 година. Той ще бъде валиден и за България. Чрез него се задава рамката на принципите и правилата за биологичното производство, свързаното с него сертифициране и използването на обозначенията при етикетиране и реклама, както и правилата за контрол. Новостите около него бяха представени от фондация Биоселена по време на кръгла маса на тема «Качеството на храните – мит или реалност». Това, което е важно за нас, е, че в обхвата на регламента, който до сега не покрива сегашния регламент, ще се включи морската сол, т.е. солта, която се влага в продуктите, преработените продукти, ще трябва да има сертификат за биологично производство. Маята, дрождите, пашкули на копринени буби, естествени смоли, пчелен восък, който до сега не беше в обхвата, и етеричните масла. Етеричните масла са един от топ продуктите, които произвеждаме и изнасяме. Основно розово масло и лавандулово. По розово масло сме на първо място в света производство на био. Така че до момента сертификацията на етерично масло, розово масло, беше малко на ръба. Тоест нямахме основания на базата на европейски регламент да се издават тези сертификати. С влизането на новия регламент сертификата вече ще бъде абсолютно валиден. Биологичните стопани от сектор растениевъдство имат ангажимента да се вписват в регистър към Министерството на земеделието. В него те поддържат и актуализират база данни с посевен и посадъчен материал. Сега с влизането на новия регламент, биологичните животновъди ще трябва също да декларират данни за животните. Такава база данни ще трябва да се поддържа и за животните. Сертифицирани животни и разплодни животни. И вече, когато фермера иска да разшири стадото си, трябва да представи справка, че няма налични в България сертифицирани биологични животни, тогава му се даде разрешение да купи небиологични. Така че, нали, ако до тогава не тръгне този регистър, как ще добавим и животните, не ми е много ясно. Ето една от темите, които ще са важни за дискусия. И тук идват опасенията, че България няма да може да отговори на това ново изискване, защото към момента има проблем с регистъра, коментират от Биоселена. Едно от нещата, които е най-належащо да бъде направено, това е регистъра. На сайта на Министерството на земеделието има един отделен биорегистър, в който са качени, би трябвало да са качени всички български производители, преработватели и търговци, които имат сертификат, валиден, издаден от сертифицираща организация. За момента обаче има проблем с регистъра и то не е отнесе от вчера, от доста време. И бившия министър непрекъснато го признаваше това проблем. Надяваме се да се отстрани, тъй като това е наистина мястото, където всеки един, включително клиент или контролен орган или просто някой, който се интересува, може да влезе и да провери наистина ли това, което си купих от магазина, е произведено, наистина ли този производител има сертификат, валиден, проверен и така нататък. За съжаление не работи този регистър. Ще ви дам един пример с една част от този регистър, който съдържа производителите на всички производители на посадъчен и посевен материал, т.е. семена, биологични семена. В момента има там качени производители на биопосадъчен материал, които от 3 години нямат сертификат, но още си стоят там. Нали? Ето един пример за това как не работи регистъра и как не работят системите. Така че и там има доста неща, които ще трябва да се променят. Какво ще се случи вече от тук нататък? Надявам се да има по-интензивни срещи, разговори, да се почне да се работи наистина по темите. Да се върнем към новия регламент. В него се изчиства проблемът с етикетирането на биологичните продукти. Фирми, които предлагат на пазара дори един единствен продукт, който няма сертификат за биологично производство, няма да имат право да носят в името си думите био и еко, за да не заблуждават потребителите. Недопустимо е също тези думи да бъдат включвани в търговски марки за продукти, които не са сертифицирани като биологични. Идеята е да се укрепи доверието на потребителите към определенията биологично и екологично за храните. Затова термините био-еко ще могат да се използват за етикетиране и рекламиране на продукти, само когато тези стоки отговарят на изискванията на новия регламент. Съответствието ще се удостоверява, както и досега, с сертификати от контролиращи организации. Един член 30, който е супер важен и който до момента няколко пъти правихме акции съвместно с Асоциация на потребителите. Използването на термина био-еко, екологичен, биологичен, самостоятелно или комбинирано. До момента имаше различни такива твърдения. Някои от фирмите казаха, аз съм си кръстил фирмата. Нали, вие нищо не може да направите, това е патентовал съм я. Сега с новия регламент, който влиза в сила, от тук нататък, виждате точка 2, която съм извадил,
не могат да се използват никъде в Европейския съюз, на който и да е от езиците, изброени в приложение 4, т.е. са всички европейски езици, ако няма сертификат, валиден сертификат за биологично производство. Освен това, всички термини, включително термини, използвани в търговски марки или имена на фирми, или практики, използвани за етикетиране или рекламиране, които могат да заблудят потребителя, не могат да бъдат използвани. Т.е. от тук нататък регламента вече защитава всички, т.е. фирмите, които се казват еко, био или нещо друго, или трябва да се прекръстят, или да не ги използват на етикета си, така че да заблуждават потребителя. Това е важно, тъй като до момента имахме много противоречива практика. Новите правила дават възможност на стопаните да се обединят и заедно да направят групова сертификация. Въвеждането на групова сертификация или освобождаване на правото на задължението да има сертификат за малки производители, които произвеждат до 5000 кг годишно, виждате нали, какви са условията, с цел да се намали финансовата тежест за производителите. Базирайки се на нашия опит тук, ние бяхме против, но така иначе остана текста в регламента. Тоест, в България също ще трябва да се прилага, знаете, че регламентите имат сила пред националното законодателство. И въвежда се една така наречена групова система за групова сертификация, в която групи от производители могат нали, да регистрират такава организация, която да бъде подложена на сертификация, като част от контрола се възлага на членовете на групата. Това също е малко така за нашите условия. Аз не вярвам, че ще се случи, но остава като опция. Може би това вероятно ще се прилага в държави, които имат доста дълъг опит. В регламента се залага провеждане на най-малко една физическа инспекция годишно на стопанството и още от бъдещите изисквания. Стана една дерогация за използване на биологични, небиологични посадъчни материали, посадъчни материали и семена, който трябва да изтече след 15 години, т.е. 36-та година трябва да вече всички семена, които се използват, да бъдат биологични. Няма да има повече възможност да се използват конвенционални семена и посадъчен материал. Забранява се хидропонното производство. Категорично това е една от разликите между биопроизводство в България и в Щатите. В Щатите се използва тази вратичка, там имат право да отглеждат зеленчуци на хидропоника. Европейския съюз категорично всички държави и министрите забраниха използването на хидропонното производство, тъй като едно от принципите на биоземеделието е, че растението трябва да има връзка с почвата. Включително оранжерии в момента, които се ползват от дерогация в северните страни, като Холандия, Норвегия, Швеция, използват така наречените легла, едни чували пълни с кокосови такива стърготини, нали, тор, компост и така нататък и в тях гледат. При тях това нещо след 10 години ще бъде прекратена тази дерогация и всички ще трябва да растенията да бъдат засадени в почвата. Добавя се правила за отглеждане на зайци и дивеч от вида на еленовите. Нас не ни касае много, може би ще има един-двама производители на зайци, не съм сигурен дори и те ще успеят да изпълнят изискванията. Това са новите неща, които ни чакат. Тенденция е все повече български потребители, включително и европейски, да търсят биологични продукти. Според изискванията, пазарът на биото нараства с много бързи темпове. Само за последните 10 години ръстът е 135%. Екологичното производство не се свежда само до производство без пестициди, а до чистотата на продукцията, произхода, съдържанието и етикета. Новият регламент ще хармонизира правилата за производство, ще се гарантира еднаквото им прилагане, смятат експертите.